Днес ще отбележим силното представяне на българските ученици, участвали в Международната олимпиада по астрономия. Тази година тя се проведе в Китай, като събра ученици от цял свят, които се подложиха на изпитанието. То беше разделено на 3 кръга – теоретичен, практически и наблюдателен. Участниците бяха разделени и в 3 възрастови групи. Участници, за които за първи път се включват до 16 годишна възраст, до 17 годишна възраст и до 18 годишна. Българският национален отбор по астрономия взе 8 медала тази година, а именно 1 златен, 1 сребърен и 6 бронзови. Двама от бронзовите медалисти са именно от нашата гимназия – Елена Йорданова от 10 Б клас и Красимир Станков от 9 Б клас. Аз съм Елена Йорданова от 10 Б клас и съм участник на Международната олимпиада по астрономия през 2022 и 2023 година. Първият ми въпрос е какво те запали по астрономията? Имам интерес към астрономията още от, да кажем, ранна детска възраст. И винаги съм се интересувала и обичах да гледам филмчетата по National Geographic за черни дупки. В 7-ми клас всъщност учителката ми предложи да участвам на Национална олимпиада по астрономия, при което си казах защо да не се опитам, няма нищо да изгубя. Стигнах до национален кръг, без никакви знания по специални умения, клубове и така нататък по астрономия. След което влязох в МЕГ и с госпожа Иванова се подготвяхме и ходих на нейния клуб по астрономия. Отново участвах на Националната олимпиада, стигнах до национален кръг, взех 3-то място, класирах се на подборен кръг за Международната олимпиада, след което и на Международна олимпиада и тази година отново бях на същата Международна олимпиада като миналата година. А на самата олимпиада с участници от какви държави се запозна? Запознах се с всички държави, които участваха на олимпиадата, но смятам, че най-траен контакт ще запазя с Италия, Румъния и Пакистан. И смятам, че намерих приятелства от тези държави. Също така си общувах с хора от Русия и Китай, които ни разказаха доста и за тяхната култура. А за престоя ти в Китай какво ти направи впечатление към тяхната култура? Определено различна от нашата, много различна. Като се започне от начина им на говорене, те не знаят никакви други езици, освен китайски, дори английски не знаят и много трудно се разбираме с китайците. Също така начина им на поведение, на говорене, не обсъждаме вече сградите, строителството им, храната им е много различна всъщност, доста люта, която понякога бих казала, че дори не става за ядене. Определено българската храна си е най-хубава. И също така, доволна ли си от твоето представяне? От самото представяне и от бронзовия медал, който спечелих, не. Смятам, че с усилията, които положих, бих могла да се класирам на доста по-високо място. Но от самата олимпиада и преживяването, както и от запознаването с тези нови хора, съм наистина доволна и смятам да го повторя. И като заключение, какво послание би отправила към учениците, започващи да опознават физиката? Определено да продължават да се занимават с астрономия, да четат повече, да решават повече задачи. Като цяло не е за мързеливи и особено труда се цени изключително много. Аз съм Красимир Станиславов Станков и съм ученик от 9 В клас. Какво те запали по астрономията и те накара да се запишеш на олимпиадата? Още от много малък имам интерес към астрономията, към звездите. Първата ми олимпиада беше в 5 клас. 5 клас няма национален кръг, само до областен, но видях какви са задачите и ми стана интересно. 7 клас вече отидох на национален кръг, там нямах много големи знания, защото не бях ученик тук. Там не се представих много добре, но 8 клас като влезах в МЕГ-то и почнах да ходя на клуба на госпожа Даниела Иванова по астрономия и оттам научих много нови неща и на националния кръг 8 клас взех първо място. Поздравления! Благодаря! Когато беше в Китай на олимпиадата, какво ти направи впечатление за тяхната култура? Културата им е много различна от нашата, като се започна от архитектурата, чак до храната. Относно резултата ти, как мислиш, че се справи? Винаги може и по-добре,
но като цяло от самата Олимпиада съм доволен, от самото преживяване, ходенето до Китай, хората, които бяха там. И като заключение, какво послание би отправил към учениците, навлизащи в сферата на физиката? Да не се отказват, първоначално може да изглежда много сложно, но с времето нещата се изясняват и важното да се забавляват. Те са подготвени от ръководител Даниела Иванова. Първо да ви попитам с какво време учениците разполагаха за подготовка? Подготовката е сложна, тъй като тя протича на няколко етапа. Значи първо подготовка за националния кръг, която правим в училище, след което те, когато се класират за подборен кръг, имат лагер школа около 2 седмици и там вече с ръководителите на националния отбор се подготвят допълнително. Това е някъде от юли месец до септември, значи няколко месеца, което не е непрекъсната подготовка, но така или иначе защото те постоянно решават задачи в рамките на този период. А относно представянето им, доволни ли сте от техните резултати? Разбира се, това си е международна изява, така че разбира се, че съм доволна. Бихте ли ни споделили бъдещи творчески планове? Това много силно казвам, творчески планове. Така или иначе, искам колкото може повече хора да се интересуват от физика, природни науки, астрономия, така че това са творческите планове. Вярвате ли, че преподаването в училище е достатъчно да стимулира учениците към търсене на по-високи резултати, така както на държавно, така и на международно ниво? Разбира се, че не това, което е в училище, е един минимум, който така или иначе трябва да покриеш, но оттам нататък, ако искаш национални и международни изяви, не става само с наученото в училище. И към всички възпитаници на нашата гимназия, какво бихте отправили към тях като послание за записване в модула по физика? Как бихте ги накарали да се запишат? Физиката е основна наука, така че тя би помагала във всяка една област, в която решат да се развиват. Не е задължително да стават физици, разбира се, но това дава една изключително широка обща култура, научна и би могло да бъде от помощ във всяка една област, в която човек реши да се развива.